За да се потопите напълно в атмосферата на градския бит от края на 19-та, началото на 20 век, ви представяме етнографската къща. Тя се намира в един от старите квартали на Асеновград. Влизайки в двора, впечатления правят високите камени стени и мраморната чешма, създадена още през 1856 г. Къщата е красиво изписана от братсиговски майстори. Обявена е за паметник на културата. В нея е живяло заможно търговско семейство от градски происход. Експозицията в къщата, която се състои от мъжки и женски костюми от края на 19 век, настройва посетителите романтично къщата ни посреща в салон с време изложба на коледни обредни хлябове и пити. А от стените ни веселят картините на художника Коста Форев, в които е представен характерния за града обичай Калиница. На Наслада за окото са дърворезбите по таваните, вратите и стените до лапи. Стаите всяка една, бладисена в различен свят, освежават погледа на посетителя. Любезната уредничка на къщата Ганка Маринова, която е етнограф и автор на редица книги за традиции, празници и легенди, с удоволствие ще ви разкрие интересни факти около миналото на града и ще ви запознае с красивите и интригуващи обичаи.